Чакай да видя. След малко. Айде, първия поздрав е специално за тебе. На здраве, куме, тебе ти е ред. Браво! Здраве, куме. На здраве! Благодаря, че вярваш винаги в мен, че ми даваш криле, когато имам нужда да летя, че винаги си ми подкрепа, гръб и сила. И се надявам да знаеш колко съм ти благодарна за всичко, което си ми дал. Ще те обичам безкрайно много, уважавам те, вярвам в теб и искам да бъда с теб за винаги. Невена Георгиева Пейчинова, взимаш ли за свой законен съпруг Бони Иванов Цоков? Да. За мен това е втори поред случай, второ предаване, но въпреки това тръпката и емоцията е една и съща. Просто аз го чувствам като дар, който правя не по задължение, а защото знам, че тя е намерила точния човек. Вени и Бони са пример за синхрон, за любов и както ги обичам двамата по-отделно, още повече ги обичам заедно и се радвам, че ги имам в живота си. Благодарна съм за това. Обичам ви и така, винаги сме до вас.